Ръст на оздравелите за последните 4 дни, но недостатъчен за отваряне на детските градини в страната. България е на 9-то място по заболеваемост и на 2-ро по смъртност в Европейския съюз. Подробностите след секунди. Среднощен екшен в Бургас. Тир се преобърна на централен булевард след гонка с полицията. Какви са причините за изключително дръзката над превара? Дава изключително противоречиви обяснения на каква база всъщност е проникнал в купето на тира и защо е предприел тази изключително рискована с него гонка с полицейските служители. Лидерите на страните от Европейския съюз се събират днес и утре в Брюксел на среща на върха. Какво се разбраха председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и Борис Джонсън след 3-часовите преговори за Брекзит? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Към момента няма основание да бъдат отворени детските градини и ясли. Това заяви здравният министър Костадин Ангелов по време на брифинга в Министерския съвет. Продължава да се увеличава заетостта на болничните легла у нас. Все още сме в челото на смъртността в Европейския съюз. Още за разпространението на заразата и мерките, които се взимат, ще разберем от Николай Минков. Добър ден! Добър ден, започвам с статистиката от последното денонощие. 3328 са новорегистрираните случаи на заразени с COVID-19 при 8600 PCR теста, или това са 39% позитивни резултати. А иначе 16872 души са били излекувани от началото на седмицата до сега или само за 4 дни. Въпреки това епидемията продължава да упражнява натиск върху здравната система, заяви здравният министър по време на днешният брифинг, и числата 52% е зает капацитетът на болничните заведения от така наречените неосложнени пациенти с COVID-19, а 42% от капацитета на интензивните легла е зает от пациенти, които се нуждаят от такъв вид лечение. Черната статистика показва, че ние сме в челото на класацията на Европейския съюз в рамките на 14-дневният отчетен период. Тоест, ние сме на второ място по смъртност. А иначе 10 области на страната се наблюдава увеличаване на заболеваемостта, сред които са София, Бургас, Варна, Русе, Сливен. Най-високият темпът в Габрово. Наблюдава се плато на кривата в Враца. А поради тази причина и няма основание на този етап да бъдат отворени детските градини и детските ясли. Нека да видим какво каза здравният министър. Ние не се готвим да отворим детските градини. Имаме нужда от цялата информация до края на тая седмица, за да вземем това решение. Ние сме тук, протягаме ръка към всички българи, които да спазват мерките, които сме наложили. Да проявят разбиране за тяхната необходимост. Нека за тези 10 дни, ако можем да загърбим политиката, политическите пристрастия, обвинения, а да се съсредоточим в целта, която преследваме. Да овладеем епидемията и да прекършим гръбнака на този невидим враг, с който се борим. Очакванията на всички за справяне с пандемията са към ваксините. От Националния оперативен щаб обаче заявиха, че ситуация с тяхната логистика и доставка е много динамична, след като вчера от Съединените щати са наложили мораториум за износ на ваксините. Все пак увериха, че за България договорените количества в рамките на европейската солидарност ще бъдат доставени у нас, след като, разбира се, бъде издадено разрешение коя тип ваксина ще бъде ползвана в рамките на Европейския съюз. Относно притесненията на всички, когато започне вакцинацията, дали ще има странични ефекти и как тя ще повлияе на хората, предлагам да видим какво каза националният координатор по кампанията с вакциниране. След като получи разрешение за употреба, проследяването на лекарствената безопасност е изключително стриктно контролирано. Всяко едно съобщение за нежелана лекарствена реакция
се валидира от националните агенции и попада в обща база данни, в която също се прави задълбочен анализ на тази информация, за да може много бързо да се реагира в случай на необходимост. Освен това, всички притежатели на разрешения за употреба, т.е. производителите, са задължени да предоставят всеки месец периодични доклади за безопасност и планове за управление на риск. Така че това е един изключително строго контролиран, динамичен процес, който не приключва, както казах, с приключването на клиничните изпитвания. И към темата с парите на джипитата, здравният министър увери, че отнес ще започне изплащането на 1000 лева на всички общо практикуващи лекари от Националната здравноосигурителна каса. Той заяви, че е разпоредил проверка на всички случаи в страната, в които има проявяване на липса на професионализъм и на нечовешко отношение към пациентите. Конкретно той визира фрапантния случай с пациент на стълбите пред Варненската болница Света Анна, покрит с чершав. Това е, колеги, за сега по темата COVID-19. Благодаря ти, Николай Минков, с новините от брифинга на здравния министър. А след детските градини към учениците, първите ученици, които ще се върнат в клас, ще са тези от начален етап. За сега обаче не се предвижда връщане към присъствена форма за всички ученици. Това поясни министърът на образованието Красимир Вълчев в дискусия, организирана от омбудсмана Диана Ковачева. Обмисля се след 4 януари, ако епидемичната обстановка позволява да се премине към локално взимане на решение, при което по области ще се преценява в кои училища и кои класове ще се върнат в час. За учениците, на които през следващата година предстоят матури, образователният министър успокои, че не е проблем последните теми от учебните програми да отпаднат. Националното външно оценяване за 4 и 10 клас и следващата година ще е пожелание. Остават задължителни обаче изпитите след 7 и 12 клас с едно облекчение. Следим темпото, с което средният учител разпределя и минава по учебните програми. Това не е проблем да бъдат изключени определен брой теми. Дали присъственото обучение ще започне с започването на новата учебна година? Краткият отговор е само за някои. Локално вземане на решение със средуване. Първи в класните стаи ще се върнат децата от начален етап. Колкото са по-малки децата, толкова по-неефективно е обучението в електронна среда от разстояние. След това с приоритет са учениците от 7 и 12 клас. А за децата, които имат специални образователни потребности, вече е взето решение. Въпреки епидемията, центровете за образователна подкрепа работят присъствено с всяко дете и не връщат нито едно. Решение, което на някои места още не се изпълнява. Получихме този сигнал вчера. Очевидно, нашето разрешение да осъществяват индивидуални терапевтични дейности не е било разбрано като задължение. А дали всички деца в момента имат устройство, през което да са в виртуалната класна стая, образователният министър коментира така. Не можем и няма да закупим 700 000 устройства, колкото са децата, за да кажем, че сме осигурили този равен достъп. Въпреки това, през европейски проекти вече са дарени 18 000 компютъра и има очакване още 107 000 да бъдат доставени. До тогава обаче много ученици остават извън системата на електронното образование. Трима младежи загинаха в катастрофа между лека кола и камион на пъти Варна-Бургас. Инцидентът е станал снощи близо до разклона за село Равна гора, когато лек автомобил навлязал в лентата за насрещно движение и се блъснал челно в камион. При удара 20-годишният шофьор на леката кола и двамата му спътници на 18 и 23 години са загинали на място. По случай образувано досъдебно производство, изясняват се и причините за тежки инцидент. Това съобщиха от полицията във Варна. Оставаме край морето. Тир се преобърна в централен булевард в Бургас след гонка с полицията тази нощ. Шофирал е 18-годишен младеж без книжка. Като по чудо в инцидента няма пострадали хора. Малко преди полунощ полицаи забелязали, че тежкотоварният автомобил криволичил по пътя. Опитали да го спрат за проверка, но шофьорът настъпил гъста и тръгнал да бяга. След продължително полицейско преследване, тирът е пресрещнат тук на кръговото кръстовище на булевард Стефан Стамбулов и на завоят се е преобърнал. Както седя, просто чувам ужасно шумен звук. Излизам на терасата, виждам, фърчат
полицейски коли, сирени, какво става? Бяхме малко преди кръговото и само гледам, нали, какво става, те полицаите караха зад него там. И той направо се обърна пред нас тук на кръговото и отцепиха там движението, не ми даваха да минем. Веднага след катастрофата шофьорът, 18-годишен младеж от Средец, е задържан. Установено е, че камионът бил откраднат. Нямал и шофьорска книжка. Арестуван е и преди за дребни кражби. Дава изключително противоречиви обяснения на каква база всъщност е проникнал в купето на тира и защо е предприял тази изключително рискована с него гонка с полицейските служители. Тежкотоварният автомобил бил натоварен с дървени материали за близо 40 000 лева и е оставен на паркинга на предприятие за дървообработка в Бургас. Паркинга е охранян. Чудо, не знам. Материала ли са искали да откраднат? Какво предполагате? И аз не знам. Просто не мога да го възприема. За Русия, стоката. До рано сутринта продължи разчистването на кръговото кръстовище, което остана отчасти блокирано. А на младежа, предизвикал инцидента, ще му бъде повдигнато обвинение за причиняване на значителни материални щети. До сега той е обитавал защитено жилище в Бургас. Самоубийство в Пирогов. По неофициална информация, пациентът е сложил край на живота си, като е скочил от 6-ти етаж. В момента тече разследване от болницата, а там отказват и коментар преди да приключи то. Поне 2-3 години ще са нужни на икономиката да се възстанови след пандемията. Това прогнозира в студиото на денят започва председателят на Асоциацията на банките в България Петър Андронов. COVID е принудил банките да държат лихвите си ниски. Около 100 000 фирми и граждани са поискали отсрочване на кредитите си след първия мораториум върху плащането им. Очаква се до 20% от одобрените да поискат ново отсрочване. След решение на Министерския съвет ще се увеличи размерът на безлихвените кредити от държавата. Срокът за кандидатстване е до 30 май 2021 година, а критериите остават същите. Те са свързани с заетостта на хората, които вероятно са загубили работата си във връзка с COVID. Това трябва да се вижда ясно. Има определени базисни условия, но те не са толкова сложни за изпълнение. И фактът, че са раздадени вече толкова много кредити, показва, че мярката работи. Окончателно Народното събрание реши ваксините срещу COVID-19 да не се облагат с данък добавена стойност за следващите 2 години. Нулев ще е данъкът и за медицински изделия, за инвитро диагностика на COVID-19 и услугите, които са свързани с такива ваксини и изделия. С тази още новини от парламента сега включваме Деси Маркова. Здравейте! Всъщност по промените в закона за ДДС минаха единодушно в зала и без никакъв дебат. От ГЕРБ благодариха за това. Чуйте всъщност какво означава нулев данък. PCR тестовете вече няма да се облагат с ДДС. Когато казвам тестовете, ваксините и тестовете, заедно с консумативите към тях, това означава, така най-просто обяснено, клечките, които са към самите тестове за пробовзимането, пробонабирането, самите китове и всичко, което е пряко свързано с взимането на съответния тест. Още в промените в закона за ДДС се прие в преходните и заключителни разпоредби, направиха промени в закона за извънредното положение и така дадоха възможност на Министерството на здравеопазването да субсидира лечебни заведения по време на епидемичната обстановка. Субсидирането може да се извършва за месеците ноември и декември. Освен това, парламентът измени и закона за държавното обществено осигуряване, като реши минималният осигурителен доход на работниците и служителите, които не изпълняват пълното си работно време, да се определя пропорционално спрямо работното им време по договор. Това няма да важи за бюджетните предприятия. Преди малко депутатите отхвърлиха предложението на БСП в закона за обществените поръчки на юридическо лице да не може да се възлага работа, ако то не може да извърши 90% от дейността. Тук да припомня, вчера от БСП казаха, че ще направят това предложение. Висираха Държавното дружество Автомагистрали, като смятат, че води до корупционни практики това един възложител да не може да изпълни дейността и да превъзлага на подизпълнителите.
изпълнили работата си. От ГЕРБ подвърнаха, че това изобщо не отговаря на истината и че са готови за проверка на одитната проверка на БСП, която те поискаха от Сметната палата. Благодаря ти, Десислава Маркова, с новините от Народното събрание. Продължават срещите на специалния пратеник на Скопие у нас, Владо Вучковски. Тази сутрин той се срещна с премиера Бойко Борисов. Срещите следи Иво Никодимов. Добър ден, Иво. С какъв акцент се очертават разговорите? Добър ден. Това, което можем да кажем към този момент е, че срещата с премиера Бойко Борисов беше насрочена за 9:30 тази сутрин, но до момента официална информация за това какво е разговаряно няма и не е публикувана. Малко около 13 часа се очаква да бъде срещата на Вучковски с президента Румен Радев, а в късния следобед и с лидера на БСП Корнелия Нинова. Вчера Вучковски последователно се срещна с вице-премиера Красимир Каракачанов, а след това и с външния министър и вице-премиер Екатерина Захариева. След тези разговори стана ясно, че отношенията между двете страни се определят, че се намират в деликатна фаза и е нарушено доверието между тях. Пред Захариева Вучковски декларира, че доверието трябва да бъде възстановено и че трябва да има по-силно сътрудничество между двете страни в областта на инфраструктурата, икономическите проекти, образованието, културата и че не трябва по никакъв начин да се оказва политически натиск върху работата на съвместната историческа комисия. А така или иначе беше декларирано, че срещите преминават в приятелски тон на разговори, но пък направи впечатление, че Вучковски отказа да отговаря на журналистически въпроси. Благодаря ти, Иво Никодимов, за визитата на специалния пратеник на Скопие у нас, Владо Вучковски. Ключова среща на върха в Брюксел, в която участва и българският премиер Бойко Борисов. Очаква се днес да стане ясно дали Унгария и Полша ще вдигнат ветото, което наложиха върху бюджета на Европейския съюз и фонда за възстановяване заради увързването на евросредствата с върховенството на закона. Лидерите ще обсъдят и преговорите за търговско споразумение с Великобритания след снощната вечеря между Борис Джонсън и Урсула фон дер Лайен. Сега на пряката ни линия е Десислава Апостолова. Деси, ще има ли бюджет Европейския съюз и фонда за възстановяване на 1 януари и какво предстои по отношение на търговското споразумение с Великобритания? Добър ден от Брюксел. В навечерието на днешната среща стана ясно, че германското председателство е постигнало споразумение с двете държави, които наложиха вето върху бюджета и върху фонда за възстановяване Унгария и Полша и са намерили компромис, приемлив за сега за двете страни. В бюджетът и фонда за възстановяване ще бъдат обвързани с механизма за върховенството на закона, едва след като този механизъм бъде одобрен от на Европейския съюз, което означава, че неговото действие ще се забави поне с 2 години. Още други неща, свързани с този механизъм, за други неща са се споразумели Унгария и Полша от една страна и Германия. По-важното е обаче дали днешните лидери ще подкрепят това споразумение. Държави като Нидерландия са скептични по отношение на Полша и Унгария. Двете страни пък побързаха да обявят споразумението като своя победа. Междувременно се очаква днес и Урсула фон дер Лайен да осведоми лидерите за снощната вечеря, продължила повече от 3 часа с Борис Джонсън, след която стана ясно, че различията между двете държави остават, а също така, че преговорите отново се възобновяват, но новият краен срок е неделя. Чуйте какво каза фон дер Лайен още. Проведохме оживена и интересна дискусия относно развитието на наболелите въпроси. Разбираме позициите на другата страна, но те остават противоположни. Преговорните екипи трябва незабавно да се съберат и да направят опит да разрешат тези проблеми. Ще имаме окончателно решение в края на седмицата. Междувременно от Еврокомисията буквално преди минути публикуваха и ново съобщение, което е свързано с варианта да няма търговско споразумение на 1 януари следващата година. И всъщност Европейската комисия представя свои препоръки за това какви ще бъдат отношенията между европейските държави и Великобритания след изтичането на преходния период. Благодаря ти, Десислава Апостолова, с новините от Брюксел.
Съединените американски щати остават най-тежко засегнатата от пандемията държава. Ръст на новите случаи има и в Бразилия. По данни на университета Джонс Хопкинс, в глобален мащаб се наблюдава отслабване на заразата. Близо 69 милиона са заразените с COVID-19, а жертвите на вируса са около 1 милион и 600 хиляди души. В САЩ очакват зелена светлина за началото на вакцинациите. Според проучване на Associated Press, едва 50% от американците искат да се вакцинират. Властите са си поставили за цел до края на месец април да бъдат имунизирани поне 70% от гражданите. Канада е третата държава след Великобритания и Бахрейн, която разреши употребата на разработката на Pfizer и BioNTech. Няма откраднати лични данни по време на вчерашната хакерска атака срещу базираната в Нидерландия Европейска агенция по лекарствата. Хакери са получили документи, свързани с разработката на Pfizer, но не са се здобили с информация, която би могла да бъде използвана за злоупотреби. Подобни кибератаки срещу здравни институции зачестиха през изминалите месеци. Хакери от Китай, Иран, Северна Корея и Русия бяха обвинени, че са се опитали да се здобият с секретна информация, касаеща разработки на ваксини срещу COVID-19. Сълзотворен газ, разрушения и сблъсъци по време на протести в Албания. Десетки демонстранти се събраха в столицата Тирана след убийството на 25-годишен мъж, нарушил противоепидемичните мерки. Твърди се, че мъжът е бил навън в късните часове на нощта и не се е подчинил на полицейско нареждане. Мъжът загива вследствие на прекомерна сила от страна на полицай по време на арест. Органите на реда първоначално твърдяха, че убитият младеж е носил оръжие, което по-късно беше опровергано. Демонстрантите запалиха коледни елхи и замеряха с камъни сградата на Вътрешното министерство. Полицията им отвърна със сълзотворен газ. Има пострадали, сред които и журналист. Протестиращите настояват за оставката на ресорния министър. Полицаят, отговорен за смъртта на 25-годишния мъж, е задържан за разпит. Социалната мрежа Facebook е обвинена в системно нарушаване на антимонополното законодателство на Съединените американски щати. Срещу компанията са заведени два съдебни иска от Федералната търговска комисия и колективен от 46 щата. Обвиненията срещу Facebook е, че в продължение на години са правени целенасочени опити да се попречи на конкуренцията и да не се допуска в тази област да се развиват други компании. Смята се, че именно това е била и причината компанията на Марк Зукърбърг да купи Instagram и WhatsApp. Действията на Facebook са лишили потребителите от избор и са попречили на технологичните иновации, се казва още в обвинителния акт. Прототип на космическата ракета Starship на компанията SpaceX се взриви по време на изпитание. Минути след изстрелване ракетата достигна зададената височина и започна плавно спускане. В момента, в който достигна Земята, обаче се взриви. В Twitter основателят на SpaceX Илон Мъск написа, че причина за инцидента е повреда в двигателя, но и че екипът му е получил цялата необходима информация по време на изпитанието. Starship е ракета носител от ново поколение, което трябва да може да се използва многократно. Висока е 120 метра, може да носи товар до 100 тона и е предназначена за пилотирани полети до Луната и Марс. В норвежкия град Берген беше открит най-големия град от джинджифилови сладки. Малки и големи къщи, местни забележителности, коли, лодки, емблематични сгради и всичко това направено от типичното за сезона тесто с дъх на джинджифилови подправки. А бялата глазура успешно имитира пухкав сняг. В строежа и изпичането на града се включват децата от Берген и всички, за които коледният дух е важен. Традицията датира от 1991 година и със всяка изминала година джинджифиловият град е все по-голям и по-пищен. А у нас по-малко елхи за Коледа се продават тази година във Варна в сравнение с миналата. Причината според търговците е пандемията и това, че хората пестят пари и не са склонни да купуват. В началото на месеца само на пазар Чаталджа има коледни дървчета за продажба. Така се разделяме. Още новини може да откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в Facebook. Приятен следобед!